Новите ми кодове за OSOMPG са ROS4 и ROS4 Tech. Всеки път, когато ги ползвате, ми помагате страшно много на канала. Много ви благодаря. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и след едногодишна пауза завръщам в своя канал поредицата Вижте какво получих. От OSOMPG ми изпратиха продукт, който ще ви представя днес и трябва да се радвате изключително много, че ще ви го представя, тъй като вече имам с него опит над една година. Става дума за гейминг мишката на Logitech G502 Hero. За хората, които следят канала ми от по-отдавна, знаят, че в края на 2019 година също направих ревю на тази мишка, но тогава ставаше дума за Special Edition, който представлява всъщност същата мишка, само че с бяла разцветка, но днес ще ви покажа вече самият оригинал. Моите ревюта ще се старая да бъда колкото се може по-искрен с вас и преди да чуете моето искрено мнение за мишката и за моят опит с нея, е време малко за технически характеристики. Първата техническа характеристика идва с плетен кабел. Най-важното, което трябва да знаете за тази мишка, е, че тя идва с най-точният, най-добрият сензор на Logitech за игри, а именно сензорът Hero 16K. Той позволява на мишката да постигне 400 плюс IPS в диапазона 100 до 16000 DPI. И тук искам да отворя една скоба, тъй като четох доста индийски коментари в интернет относно IPS-а при мишките. Техният отговор беше по принцип: IPS, мишка, не, IPS, монитор, мишка, DPI. Ами не баш така. IPS при мишките означава inches per second, което означава, че ще следва, сензорът за следване на вашето движение ще бъде доста по-точен, което пък значи, че колкото по-висок е IPS на една мишка, толкова по-добре ще отчита вашите движения, по-бързите ви движения. Самата мишка е 16000 DPI, както вече разбрахте, от 100 до 16000 DPI. Лично аз не познавам човек, който е ползвал мишка и ползва мишка на 16000 DPI, защото колкото по-висок е DPI, толкова по-лошо ще бъде отчитането на вашите движения. Лично аз не мога да работя на 16000 DPI. В ежедневието ползвам мишката на 1500 DPI. Горе-долу там ми е перфектно, за обработване на видеа и така нататък. Размерите на мишката са височина 132 мм, широчина 75 мм и дълбочина 40 мм, а самата мишка е 121 грама без добавените тежести, а кабелът ти е 2 метра и 10 см. Мишката идва с 11 бутона, като всеки един от тях е програмируем. Като горещо ви препоръчвам софтуера на Logitech, а именно G-Hub, който можете да свалите от техния официален сайт и от него вече можете да си пипате различните неща по мишката, бутон какво да прави, като може да запазвате до 5 профила, макроси за системата, можете също така да променяте и DPI-а от там, като в момента аз, както виждате, съм на 15, на 1500, извинявам се, ето това е движението, това е най-същото движение, сега отиваме на 500, ето това е същото движение, отиваме на 6400 DPI и същото движение, виждате за какво става дума. Деца вика, както си искате, така да си го настроите с колко да се движи. Оле, така едва се движи мишката. Също така, мишката идва с регулируеми тежести, които идват в тази кутийка. Не ми фокусирай лицето, ако обичаш. Имаме 5 тежести, които са по 3,6 грама и може да ги слагате отпред, отзад, отляво, отдясно на мишката и така нататък. То си има обозначено на самата мишка. Но това е за протата, смисъл за тези, които искат да бъдат зверове. Също така, мишката е RGB, както виждате, светят логото, както и трите чертички, като колко от чертичките ще светят и дали ще светят, зависи от профила, в който се намирате, който сте избрали за вашата мишка. Също така в G-Hub може да променяте различни неща по RGB-то, може, например, колко бързо да се сменят или колко бавно. Ето, както виждате, тук могат да се сменят доста по-бързо и така нататък. Primary отговаря за тази част на мишката, а логото отговаря за самото лого, като можете, например, да е като дали фиксиран цвят, дали като дишащо, може да сменяте цвета от тук нататък. От тук, можете да го направите по-бледо да е, в смисъл да не е толкова ярко и така нататък и така нататък. Също така имаме си и снайпер бутон страни, натискате го и изведнъж мишката ви става изключително бавна за по-точен изстрел, Балът си е стоил, Относно големината на мишката, аз съм 1,83 м, ако има изобщо някакво значение това, и ми пасва перфектно на дланта. Така че ако сте по-малки на възраст или сте момиче, трябва сами да докосите мишката, за да я усетите, да кажете дали ви пасва
пасва. На мен лично ми пасва, както ви казах, вече идеално. Перфектен за моята длан. Така, приятелката ми също няма никакъв проблем с тази мишка. Между другото, да, приятелката ми е момиче. Е, трябваше да го кажа, хора, защото в крайна сметка, нали, 21 век сме сега, то имаш приятелка, но то знае ли са какво е човек, момиче ли, момче ли, нещо друго ли. Така че това, което иска да ви кажа, реално тя никога не се оплаква от размера на моята мишка. Не, съжалявам, просто трябваше да го кажа. Няма как да не го кажа. Просто това е моя канал, разбирате ли? Аз съм old school ютубър. Моите шики трябва да се кринч. Сега, относно моето искрено мнение относно тази мишка. Ползвам я, нали, аз ползвам Special Edition, тя е същата. От това, което съм чел в Reddit, от това, което съм чувал от приятели, от други ютубери, стримари, и това, което аз лично смятам е, че тази мишка наистина е перфектна, без да преувеличавам. Лично аз не виждам какво друго трябва да стане човек, каква друга мишка трябва да се изобрети, че да я сменя с моята си. Сега това не ви го казвам, за да хукнете към OZONBG и веднага да поръчвате. Между другото, ако поръчвате, нали знаете, код ROS4, за да ми помогнете при поръчката. А пък ако мишката е ненамалена, ще получите 5% отстъпка. Така че да, да го имате това. Казвам го, защото наистина това е нещо, което чувствам, това е нещо, което наистина смятам. Сега нещо много важно, като удобство, вече споменахме, мишката ми перфектно ми пасва на моята длан и така нататък, но едно нещо, което е малко странно и определено, ако идвате от друг клас мишка, ще ви е странно. Бих могъл да кажа странно и това е скрола. Скрола е малко по-твърд. Хем твърд и хем лек в същото време. Усещате го като твърд, обаче в същото време е доста лек. А в сравнение с други мишки, например от старата мишка, като идвах, малко по-странен е, наистина. Хем лек, обаче е малко по-твърдо. Много обясня. Но това е абсолютно в рамките на, нали, добиването с нова периферия. Дали ще бъде монитор, дали ще бъде телефон, дали ще бъде клавиатура. Се има нещо, което няма как да е перфектно с нещо, което сте свикнали. И нещо, което искам да ви кажа, е, че хората много се оплакват от скрола, виждам в интернет, защото бил прекалено хлабав, защото не ставало за нищо. Ето, вижте за какво става дума. Гледайте как върти. Ами хора, има една тайна. Тук има един бутон, който е за заключване на скрола и когато го заключите, вече може да ползвате скрола както си искате. Не просто трябва да го кажа това нещо, защото някои хора са уникални. Също така, нещо много важно, което трябва да знаете, нещо, което никой друг не ви каза по ревютата, ето е тук, мишката се зацапва. Да, и трябва с клечка за зъби да си го изтържите, когато дойде време. Ето е тук също, на моята мишка тук някаква дупчица се появи, но като цяло също тук се зацапва. Зацапва се и тук между, как го кажа, отделните сегменти на скролчето, върху тези бутони също мръсотия, така че ползвайте клечка. Просто почиствайте си мишките, бе хора. Почиствайте си мишките, за да не е мизерия, да не изглежда зле човек, защото мишката е прекрасна. Та, общо взето, това е, което исках да ви кажа за тази мишка. Ползвайте софтуера, много е полезен. Също така може да ви отчита колко кликания сте направили на мишката, нали, така нататък, ако искате да ви ги брои. Също така имаме кликане на мишката, не знам дали ще се чуе. Не от тези, които са приглушени. Общо взето това, което исках да ви кажа за нея. И също така основните два бутона на мишката се оценяват. Или там колкото са, не знам кои точно са основните бутони на мишката, не знам какво трябва да разбирам по това, но са оценени на 50 милиона клика. Което имате да си кликате. Така, само да направя. Още 4 клика, 5 клика. Добре, останаха още около 49 милиона, 999,995. Окей, всичко е чисто. Ако искате още ревюта, имам всъщност нещо замислено, така че може да напишете #още и ви пожелавам приятен ден. Това е, чао!